Историята, която има Bull Market, не мога да се разкаже за един час, нали, четвърт век не мога да бъда събрани в един час, но общо взето тя е следната като хронология. Фирмата е създадена на 9 май 1996 година от мен. 1997 година купихме в Русе, тъй като аз не съм русенец, част от активи в бившия комбинат за тежко мъчно строение. Това беше Ширпотребата, един цех, който произвеждаше челюсти за спирачки и ауспуси. По-късно с моя съдружник, който, за съжаление, почина, той беше доцент, доктор, специалист по двигатели с вътрешно горене, започнахме производство на газови уредби за автомобили и бутилки газови, също започнахме битови такива. Също така купихме и заводското хранилище за пропан-бутан. Тогава потреблението в България, 97-98-99 година, беше твърде ниско. Мисля, че се продаваха около 3000 тона на месец. Само след няколко години, 2005-2006-2007, то достигна 50 000 тона на месец. Сами разбирате, че като сте в този бизнес, хващате вълната и могат да се направят чудеса. Доста пари се изкараха оттам и всъщност растежа на фирмата беше финансиран точно от този бизнес. Ние направихме първия внос на пропан-бутан. Тогава явно и в другата част на Европа и света пропан-бутана не беше познат като алтернативно гориво за автомобили. Ползваше се в така ограничени случаи в бита. Но се оказа, че той става за автомобили три пъти по-евтен от примерно бензин и дизел и нещата потръгнаха с бясна сила. Само като пример, 98 година направихме първия внос от Перм. Тогава всъщност цената на газа беше цената на логистиката, защото там го горяха. Нали, те не го имаха като продукт за продажба. Като цифри, стоеността на един тон газ, тук не излизаше около стотина долара, ние можехме да го продаваме 4 пъти по-скъпо. Само като цифри. После държавата вкара акциз, после станаха доста играчи на клона и естествено маржовите последните години са твърде малки. Разчитаме основно на обеми. Като обеми, ние преди няколко години правихме някаква справка. За България сме номер едно по продажби като количество и сме втори или трети тук в региона след Аром Петрол, Румъния. От малкото хранилище, което имахме тогава, ние направихме по-голямо, направихме второ в Бяла, купихме трето в Пловдив, направихме в Кюстендил и направихме два терминала в Румъния. Купихме доста камиони, купихме доста вагони, направихме и първия кораб за газ в региона, после купихме и втори. Следващия ни проект, който започнахме, беше компресирания природен газ. Открихме през 2002 година първата метан станция в България. Преди това около месец обикаляхме Италия, тъй като тя беше номер едно в бизнеса с природен газ. Правихме доста сметки, станахме представители на нова опиняне за България и изградихме
наши 8 и още около 30 чужди метанстанции в България. Спряхме този бизнес примерно 6 или 7 години да го развиваме, тъй като предлагането стана повече от потреблението и не се заслужаваше да се инвестира повече. Но в началото беше трудничко и много интересно и много печелившо. Нали, тъй като историята беше като с яйцето и кокошката, нали, като няма метан станция, съответно няма и автомобили на метан, нямаш къде да се зарежда. И тук специално в Русе, а пък и на другите места, започнахме паралелно да даваме на лизинг газови уредби, които хората съответно изплатиха по-късно и така си създадахме пазар. Само 3-4 месеца след като направихме първата метанстанция, имаше моменти, когато се редяха и чакаха по 2 часа на опашки коли, за да заредят. Само като илюстрация какво е представлявал бизнеса. 2004 година регистрирахме първия частен превозвач в страната и то по принуда. Моля? Частен ЖП превозвач. ЖП превозвач, да. Частен ЖП превозвач. Доставките на газ ние ги правихме основно с ЖП и тогава бившия КТМ имаше ЖП линия, локомотив, които ни вършат тая услуга. В един хубав ден дойдоха и казаха, че си съкращават персонала, продават линии локомотив и ако искаме да си возиме, да се оправяме сами. И какво да правим? Тогава беше издавал закона за либерализацията на ЖП транспорта. Отидах един ден в Министерство на транспорта, без да имам предварителна оговорка, без да познавам никого. Срещнах се с един господин Миронов, мисля, че беше, приема много любезно човека и между другото това е като че ли единствения чиновник, който е вършил безкорисно и искрено искал да помогне, за да свърши нещо, так, чиновник, който аз съм виждал. Нали? Защото нещата обикновено с чиновничеството, особено в последно време, се получават много грубо и много тегаво. И така, помогнаха ни с подготвянето на документите, с абсолютно всичко. Набързо ни направиха железопътен превозвач. Дори бяхме станали по едно време подизпълнител на БДЖ. Разбира се, както добре знаете, БДЖ дава поръчки, обаче не плаща. После едва си взехме парици, но това е друга тема. Важното, че тръгнахме с един локомотив, който правеше тук един кратък участък. Малко по-късно видяхме, че в това има хляб. Купихме още локомотиви. В момента сме с 33 локомотива, мисля, че имаме. Над 300 собствени вагона и още толкова наети. И мисля, че сме втори по обем превозени товари в страната. Знаете за трагедията в Хитрино, тогава имаше така голям удар по нас, но всъщност клиенти наши, които имахме тогава, не ни напуснаха. Бяха лоялни. Може би те по-добро от нас знаеха даже какви са причините за катастрофата. Може би ще стане ясно по-нататък за тях. Скоро направихме железопътен превозвач в Румъния. Това е United Railways с наш партньор в Румъния, който има 35%. И мисля, че тази или следващата седмица ще бъде първия влак. Тази. Да. Което ще направим. Доста време ни отне там да си организираме нещата. Но стартираме и там. Следващата инвестиция, която направихме след ЖП-то, беше в Порт Бул Маркет. Бяхме купили част от терена на бившото заводско пристанище, където да се направим терминала за газ, тъй като бяхме започнали подготовка за изграждането на кораб. И
След терминала за газ купихме останалата част от Киевата стена, направихме 7 корабни места и в момента нашето пристанище, въпреки че е по-малко като площ, по-малко като техника, работи по-добре, отколкото държавните пристанища. През 2006 година продадахме част от активите, основна част от активите, които имахме за гъста на Лукойл България. Преценихме, че това е така тавана на развитието на гъста, че трудно бихме могли да се сборим с такава мощна компания, която и е производител, и е, има и бензиностанции. Проявиха интерес, разбрахме се и продадахме, пак казвам, част от активите, които после времето ни опроверга и се оказа, че има още хляб този бизнес и ние си създадахме нови и в момента продаваме повече от Лукойл. Веднага след тази продажба решихме, че новите директиви на Европейския съюз за развитието на биогоривата са подходящи за нашите условия и през 2006 или 2007 година взехме решение да изградиме завод за биодизел. Завършихме от 2008 по различни причини. Той не тръгна 2008, тръгна 2009 и то с много такива бавни темпове, тъй като процента за смесване в България и региона беше твърде нисък. Имаше един момент, когато едно правителство на Борисов забрани смесването в България за определен период. Това не създаде доста главоболие, но за радост той бизнес потръгна и в момента е дори доста над предварителните ни прогнози за развитието му. Като направихме, всъщност след Сливополе, купихме един завод в Австрия, бивша собственост на Некерман, една модна такава, на времето издаваше едно списание модно. Опитахме се да го... Моля? В Енс, близо до Линц, на река Дунав. Беше работил само 8 месеца и го купихме на сравнително добра цена. Опитахме се за около 2 години да работим там, да го дигнем, заработи завода и в един момент решихме, че е по-добре да го преместим в България, защото той район, където беше завода, първо той нямаше собствен маслодобив. Бяхме решили да возим от България масла, затова направихме и олео протеин, завода за масло. В района на Австрия, там той район, там е лош за маслодайни култури и логистиката от други места беше доста тегава. И така, в един момент казахме, че сметките излизат по-добре този завод да работи в България. За година и нещо го преместихме тук в Русе. Изхарчихме 3 милиона и половина евра, които ги възстановихме от по-ниски логистични и други разходи за по-малко от 2 години. И този завод в момента работи тук. След това взехме под наем завод в Провадия на Слънчеви лъчи. И от миналата година правиме сериозни инвестиции в разширяване на производството на биодизел, като завода в Сливополе го преустроихме за двойно по-голям капацитет. Тук правим разширение на Oberösterreichische биодизел с
Още един такъв капацитет, както и започваме съвсем скоро, бавим се заради процедурни хватки, тук ни мотат доста институции, и завода за преработка на пържени масла. Оборудването е закупено, доставено, проектът е готов. Очакваме съответни строителни разрешения, за да почнем да работим и него. Този завод беше продиктуван от новата директива на Европейския съюз. Той може би Митко ще каже няколко думи за това, тъй като той е по-запознат. Но новата директива предвижда използването на второ поколение горива за сметка на първо поколение, както и увеличаване на процента на смесване и спестяване на емисии от транспорта в доста по-голям, може би два пъти по-голям процент, от който имаше до момента. Това е общо взето. Имаме един проект, който сега разработваме. Там Пламен Бутов ще ви разкаже за него. Това е LNG. Също отдавна го имаме този проект, но поради различни причини не сме го стартирали съвсем така да натискаме да стартира. Правиме доставки. В момента мисля, че около 900 тона на месец ги правим, като идеята ни е да ги разшириме максимално. Там Младен може би ще разкаже и Пламен пак за това, което ще правим за LNG, но това е един изключително перспективен проект. По наши данни и проучвания, които ни правиха от Argus, това е една международна анализаторска агенция, потреблението в региона тук, България, Сърбия, Македония, Румъния, Гърция, Косово е около 40 хиляди тона на месец. Дори обмисляме и строителството на завод, като от няколко години събираме оферти, водили сме разговори, бяхме при подписване на договор, но все се отказваме, имайки предвид близки терминали, които са в Турция и Гърция, че мога да предложат и по-добри условия, но вече сме на финала на вземането на решение. Така, виждате, че това всичко, което изброих, в основната си част нашите бизнеси са ориентирани към алтернативните горива и транспорти и логистиката, която обслужва нашата дейност и която също е екологично насочена, защото и ЖП транспорта, и водния транспорт, и пристанището, което обслужва водния транспорт, и камионите, които имаме, те са на газ. Това са алтернативни горива, които спестяват емисии. Всичко, което сме правили, сме го правили стъпка по стъпка. Такива са били възможностите ни. Но често пъти съм задавал въпроса дали е по-добре да купиш бизнес, който е подреден с менеджмента, с история, и не мога да задам отговор на този въпрос. Но това, което ние правим, пак казвам, от нулата, стъпка по стъпка да си подреждаме нещата, е работещо и успешно. Аз съм горд с това, което постигна нашата компания. Благодарение, разбира се, на моите усилия, но без подкрепата на моя екип, в който вярвам, без всеотдайната работа на работниците, които са в заводите, по локомотивите, ние нямаше да бъдем такива, каквито сме в момента.